Здравейте, добре дошли в едно ново видео от Малкият гараж. Аз съм Божидар и днес на нашето внимание новият сет на бързи яростни от Hot Wheels. Първото моделче, което ще разгледаме е този Nissan Skyline R33. Нека да преминем към отварянето му. Моделчето е вече в ръцете ми и мога да кажа, че съм доста приятно изненадан. Декалите са на много високо ниво. Виждате доброто качество на принтът на фаровете. Преминаваме към кулера, който се крие отзад зад този голям преден лип спойлер. Някак се ми се искаше той да бъде по-малък, понеже прави предницата твърде масивна. По-масивна, отколкото би трябвало да бъде. Преминаваме отстрани и виждаме този декал на машинно тяло, което държи сабя, която сабя продължава чак до предната броня. Този декал стои страхотно на фона на жълтия цвят с тази перла. Наистина е красота за окото. Нещо, което липсва са страничните огледала, но все пак очакваме това от Hot Wheels и от Silver класа му. Продължаваме към задницата и виждаме легендарните 4 стопа на Nissan GT-R. Много добро качество, страхотен принт и нещо, което виждам и не ми харесва е това, че дъното е в същия цвят като купето. Просто се губи контраста и гърнето е жълто и не стои добре на фона на всичко останало. Имаме декал от G-Ready, имаме бадж GT-R, от другата страна имаме капачката на резервоара и виждаме това огромно крило, което е перфектно допълнение към цялостната визия на автомобила. Нека сега да разгледаме и 360 градусовите кадри към него. Следващият модел, който ще разгледаме е De Tomaso Pantera. Това е модел, с което не съм се срещал до момента и ще ми е интересно да го разгледаме заедно. Виждаме предницата и първото нещо, което прави впечатление, че автомобилът има поп-ап фарове. Това е тенденция от миналото, която за жалост вече не се следва и автомобилите преди са били доста красиви по този начин. Виждаме тези решетки отпред, които са служили за охлаждане. И виждаме и челната решетка, която доста трудно се вижда поради черния цвят на моделчето. Отпред имаме детайл за мегачите, отстрани също и отстрани ни посреща този надпис De Tomaso Pantera GT4. Изглежда страхотно. Отзад имаме тези хреле и имаме странични огледала, което е плюс. Прозорците са чисто черни и не можем да надникнем какво има вътре в автомобила. Сребристи джанти, които стоят страхотно на фона на черния цвят. Отзад имаме светлоотразител и преминаваме към свлечената задница. Страхотни декали. Виждаме стоповете, които са доста детайлни. Отзад имаме малък дифузор, от който се подават 4 ауспуха. От другата страна нещата стоят по същият начин. Нека сега да погледнем дъното, което за жалост е доста недетайлно, пластмасово и затова моделът се усеща лек. Нека да разгледаме колата от всички страни. Продължаваме напред с Chevy Impala от 66-та година. Това е едно страхотно моделче, нека да разгледаме и неговите детайли. Виждаме, че има детайл на фаровете и мигачите също са там. Преминаваме отстрани и виждаме, че капакът е с разширение, понеже двигателят е твърде голям. Отстрани имаме малки декали, които са трудни за разчитане. Цялостната визия на моделчето е много изчистена, изглежда страхотно и то е с някакси по-тъмни стъкла, отколкото ми се иска. Чисто черните стъкла не отиват на този модел според мен. Странични огледала отсъстват. Имаме детайл на дръжката на вратата и нека да преминем отзад. Отзад виждаме, че има детайли на стоповете.
Задната броня е в хромиран цвят и също така имаме среден стоп с лого и един малък надпис, който е твърде ситен и не мога да разчита. Цялостната визия на моделчето е страхотна. Нека да разгледаме и него от всички страни. Продължаваме с Nissan 350Z от Tokyo Drift. Това е Nissanът на DK. Нека да преминем към неговите детайли. Първото нещо, което прави впечатление, е тази едра перла. Много приятна перла, която просто е радост за окото. Виждаме декалите на фаровете, които са доста детайлни. Можем да видим лупите вътре. Имаме логото на Nissan Z. И пак много тъмни стъкла. Перлата е много едра. Изглежда страхотно. Имаме тези големи прагове и раздувки отстрани. Моделчето наистина изглежда доста широко на живо. Преминаваме отзад и нещо, което не ми харесва е, че нямаме декали на задните стопове. Можеше да ги сложат, някак ще да допълва доста добре визията. Имаме страхотен дифузор, от който излизат два ауспуха, но за жалост не контрастират много, понеже цветът е черен и не се виждат достатъчно добре. Имаме място за регистрационен номер, но такъв отсъства. Просто можем да се радваме на боята. Отстрани виждаме декал на Скарабей. Честно казвам, той не се забелязва много, понеже графитеният цвят и черният горе-долу се сливат, но на подходящата светлина изглежда страхотно. Имаме странични огледала и моделчето бих казал, че е най-лъскавото от всичките. Джантите са с 5 лъча и хромиран борд, нещо, което винаги ми е харесвало. Дъното на автомобила е метално, усеща се тежък, но няма никакъв детайл, което за мен е минус. И на последно място големия преден лип спойлер, който просто допълва автомобила по страхотен начин. Нека да разгледаме от всички страни. Последното моделче, което ще разгледаме днес е това Porsche 911 GT3 RS. Според мен това е най-недетайлното моделче от цялата колекция, но нека все пак да се насочим към неговите детайли. Отпред имаме фарове, които са отделен елемент, пластмасови са и се усещат малко по-различно от на другите моделчета. Имаме логото на Porsche и предницата, която има странични мигачи за допълнение. Отстрани имаме този декал GT3 RS, който изглежда доста добре и назад ни отвежда една много недетайлна задница, даже бих казал най-недетайлната. Жалко, че не са добавили декали отзад, ще да изглежда доста по-добре. Два ауспуха, които излизат отзад и едно крило, което можеше да перфорират по средата, за да изглежда малко по-реалистично. На този модел не бих казал, че има много какво да му разглеждаме, просто защото детайли отсъстват. Може би това отива към ниския клас на Hot Wheels, не бих казал, че заслужава да е в Silver класа, но все пак винаги във всеки един сет има една количка, която просто е под нивото на останалите, в случая това Porsche. Жалко, че са избрали точно него, понеже Porsche е любимата ми марка и бих се радвал да има доста по-детайлни моделчета от тях. Както и да е. Дъното пластмасово, лекичко, с минимален детайл, но не съм очаквал нещо различно, специално от това моделче.
Това беше всичко от мен. Благодаря ви, че гледахте и моля ви, абонирайте се за канала, споделете това видео и харесайте. По този начин много помагате на канала и бих се радвал да видя, че има обратна връзка и от вас. Довиждане и до следващия път.